Аз направих една мартеничка, ето тази, с буквичката М на мишката. Като тази мартеничка ще участва в благотворителен пазар, средствата от които ще бъдат вложени за помощ на фондация Шаро, да помогнем на животните. За първи път идваме в тази работилничка, в центъра на Евлоги Георгиев. Ще ви остава долу в описанието коментар. Изключително арт и много интересно и много приятно. И много се вълнувам, че за такава хубава кауза имам удоволствието да участвам. Така че ще ни покажеш твоята мартеничка, мамо? Ще ви я покажа. Ето ми е мартеничка. А къде ти отиде сърцето? Ето го мечето. Ето. Дай от по-близо, ела. Ето ви го снимайте го. Опа. Страхотно сърце. Толкова цветно и влюбено. Виж, всички са с фантома. А ти занеси методите. Ходи това, ако дойде да ти ги изяде. Виктор, какви глупости говориш? Вземи си ги. Сега ще ти на стола ми. Вики, пантовките ги остави мамо долу. Кученцето е добричко и нищо не яде. Виж го колко е хубаво. Погали го. Дай му прегръдка. Не, той се скри под моята. Ами той бяга, мама, защото викаш много. Той е добро куче. Затвори го маркетчето. Той е добро куче, мамо. Погали го, точно така. Порадвай му се. Дъщица за работа. Нареди нещата, които искаш върху зачистето, за да ги се лепиме и после ще дам листче, ако искаш да рисуваш. Защото е сутре прави по кръвна картина. Виж, че искаш ето така тук да го сложим на Марта. Е, сега я взе. Щупаната ли? Миши, мама, имаме само две. Имаме само две. Какво, маме? Имаме само две купчета. Мама, защо имаме само две купчета? Еми, защото имаме две. Кати, харесва ли ти мамо тук? Кати, виж. Ще ми разкажеш ли какво правиш в момента ти? Не опитвам се да режа. А какво правиш? Какво искаш да направиш? Ами, искам да го изрежа съвсем мъничко. Но мартенички ли правиш? Кажи защо ги правиш. Правя ги за кученце, за да съм добра. Ето го на катото сърчицето. Много красиво стана. Аз продължавам с изработването на моето мече. Малко така идва. Кой казва така, Виктория? Малкото. Ма нищото ти говори. Кати? Не! Ето ги двете мартенички, които направихме. Какво става, момичета? Играете ли си? Хайде да си ходим. Татко звънна. Гого се е събудил. Трябва да се прибираме. Защо искаме да поиграем? Мама, Шатранко е тук. Я виж как си седна до мен. Ох. Послушане има. Аз изкълзах. Той иска да се гушне в тебе, мамо. Сигурно му е студено. Вико, какво става, мамче? Измори ли се? Да, искам да стана тук. Помогни ми. Добре, маменце. Дай ръчичка да ти помогна. Дай ръчичка. Така. Браво. Мама, сега. Ние живеем отсреща. Не е кой знае колко далече. Исках да дойдем ето на тези така
места, защото смятах, че може да се презаляме с тях. Че може да се презаляме с нейлона. Обаче се оказа, че нали, те са много меки, като глина е някакво такова. Това е от метрото, където разкопават. И като стъпа, потъвам всъщност и не може да се презаляме с нейлончето. Затова сега ще направим една обиколка на това голямо и хубаво поле и се прибираме от дома. Добро утро! Идеята ми беше, тъй като сега има сняг и е наваляло, с тези момичета да направим една разходка с кучето. И ето тук да се презаляме, но не става. Много е скално там и ми потъват краката. Исках да довърша нещо от деня ни вчера. Всъщност тази работилничка, в която направихме мартеничките, които са за кауза, фундация 4 лапи Шаро БГ, да помогнем на животинчетата, на 4 лапички, изоставени, такива, които са намерени на улицата и така нататък. Аз съм твърдо за да се помага на такива каузи. Искам да науча и децата по същия начин да гледат на нещата, затова ги заведох заедно с тях. Трите да изработим мартенички. Искам да ги науча заедно да правим такива добри дела и че това е важно. Всъщност намерих тази работилничка, тя се казва Шишарка, работилничка Шишарка в центъра на София е на Евлогия Христо Георгиеви, 123 е номера. Изключително приятна къщичка, в която долу така на приземния етаж има работилничка, арт работилничка с много интересни неща вътре. Очарована съм, честно казано. Не знаех, че има такова място в София. Може да се остави детенцето, ако е по-голямо, да си изобретява някакви неща и прави някакви неща, мартеници или било то друго нещо, да рисува, така нататък. Ако имаш работа, да кажем, в центъра за час-два, това е една страхотна алтернатива и детето не може да го водиш с теб. И всъщност аз се чувствам много добре от това направено добро. Съчувствам на животните и знам, че те няма как да се защитят, няма как да говорят. Единственият начин е ние хората да им помагаме. И знаете, капка по капка вир става. И така, и днес в неделя, понеже нямаме някакви социални планове, сложихме гумените бутуши и грейките и дойдохме на поленцето, което е зад нашия блок, в така любимата обеля. Много е приятно за разходка. Боно и Виктория много проявява желание да го разхожда по цялото време, държи каишката миличката. А на Елона взехме го да се презаляме. Хубав и интересен уикенд имаше за децата. Всяка седмица се старая да намирам нови и нови неща за тях, като забавления, някакви неща, които да ги разтоварват и да има къде да се изразходват лудостта, го казвам аз, защото то си направо лудост, ако не ги изведе човек. Горчиво съжалявам. Просто откачат в къщи, това е истината. Това не е никаква реклама, просто един сайт, който много полезен, между другото, за родители, които не всеки уикенд имат планове. Казва се София играе и там има предложения за събота и неделя, през седмицата дори, непрестанно някакви интересни неща, които децата могат да правят. Това за каузата за Шаро я намерих точно там, в този сайт. И не един път съм отивала някъде, където сайта ме е насочил. Полезен сайт за идеи с децата какво да правим през събота и неделя. Тъй като те доста неща вече са правили, но има и много неща, които не са правили. Например, сега това за правенето на мартеничките вчера беше за мен много полезно. Дори самата аз се научих как да правя мартенички от вълна, което е много, още едно умение. Събирам декори за хубавия княжен човек Бони.